Last player standing. One enemy remaining. I пикни го Big Dick White Swing One Tap Headshot. Това е Big. Той е нереален, брат. Да те флашнат и да застанеш пред него е плюс 1000 аура. Will not kill. I got the spike. Flawless. Oh my god, good job, Pookie. Last round. What the? So this is how our e-daters? How old are you guys? I'm 25. She's 13. Okay, and where are you from? Spain. Hey. Hello. How are you guys? Hello. Are you okay? I was gonna ask the same. Are you okay, dude? Wow. Are you okay? Fastest insta-lock in the West. Аз I нямам am войс. confused. Аз нямам войс. Why are you confused? И аз нямам войс, човек, защо? Ти? Говориш ми. Hello. О, ма къде се начувам я? Ей. Hi. Player standing. Репорт Skype педофилия. Брат, гледах-та и тъмън тръгнах да свичвам и той ти беше отстрани и се зяпаше така. О май гад, hello. Hello. Oh my god, this guy. Oh my god, this guy. Oh my god, this guy. Флаш през стената. Player standing. Извинявай. Feeling sight. Той го обичаш ли ме? Spike planted. Да. Ако бях жена и ти бях направил това и те питам обичаш ли ме? Не. Spike planted. He is 14 by the way. Кой иска тоя пенис? Те не са тука ли бе? Той го пика, той го пика. Чакай, чакай. Как ще ме оставиш така да умре, They're брат? planted C. И вака ли бе? Hello. Вака мафака. Hello team. Hey guys. Кой? Guys, hey. Yo. Joke me like you gave me. Hey. Ой, Неро. Last player standing. My god! Хърна ми? Това направо ми изсмука... Моля ви! Горе. One enemy remaining. Хедшотна го, майко мила. Как си го хедшотно пък казах кила? Еми 145 демче тук е, бро. Остана това? Включва се играта. Не исках да го правя, ама ще го направя. Отварям си втория шоколадов протеинов пудинг. 80 грама протеин от fucking cancer пудинг, бат се зазам там. 80 грама протеин. Бе, аз не мога да се поема въздух, ма не мога, просто се смея, защото чува себе си. Кой чур гей, Green Trend? Какво? Аз не съм... No! Дето ще го фанат тия от Quiet Place. Какво се случва?
Гледах втория филм, между другото беше много тъп, пък не съм гледал първия. Първия беше много тъп, затова не гледах втория. Ние сме Dump and Dumber, брат. Айде, ще кидар. Ударих по бюрото и странах между другото. Без да пипам мишката. Я чакай. Чакай, ще... Пак странах. Кой сега ще Пак ударя, гледай, странах. гледай. Аз си... Като удариш по бюрото, не ти ли се удря спейса? Мен това ми става. И спейса и левия бутон. Това е като вакуум, бе. Ми сигнали от космоса, чувам слушалките. Ай, о, бе, бро. Fuck away. Move the fuck away. Нали ти искаш с with your boyfriend, Вадо? You sound like a pedophile. Аз трябва да изиграя 25 мача, ще да мога да играя. Да, искаш да кажеш, че трябва да си помислиш как ще играеш 20 дет мача, докато влизаме в компет. Със сигурност това ще стане. Не, аз чувствам като някакъв аутист в момента. No way I'm playing compet. Аз не чувствам. Ти, Владо, Ако виждала ли искаш. си го? Ако гледаш на нещо и сени, Яко. вземи един лутинг борд, бата, примерно. Десето! Тия бутони. Ще си инсейн. Добре, капа чангът ми наби глава през тебе. Оле, леле! Братле, какво да? Smoke peek. I remember you and your ugly knife. Kenna, yeah, we're both friends. Yeah, it's you. It's over, bro. Why you are toxic? Who toxic? I'm not toxic, bro. You are boss toxic, bro. You're I'm Dodge. I am Dodge Reno. Charger. Brrrr. Where are you from? Where are you from? Me? Yeah, you and... East Macedonia. Turkey, I'm from Greece. Nice to Малака. meet you. Джизи. Attackers win. По някаква причина абсолютно всеки път кросхерът е малко по-надолу, отколко трябва да е. Не, не, не. Да! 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 My God! Майка ти шепа след! The Joker arc. Да, това е латера. Как го паднахме това на 4 мапа? Ваден. Трябва ти 360 Hz в минута за таймплей. Стъкнах в едната и се... И малко беше шок фактор. Защото не Да разбрах, че не зориентира мога се да малко. мърдам. Чукай. Ама не, бюрото. Той го пее наистина. Откъде ме стрелят? Кой стреля зад мен? Кой е това? Идиоти! Пушвате. Какво само ранем да ме омръзна ми? Не мога, не мога! Крипни го, Вали, крипни го. О, хубаво да флот! Клов смок експайрна! Вау! Брат, един рун ще гледа смока, а другия рун ще направи ейс. Това е крейзи. Това е. Брат, нямам търпение да мога да се пренеса в роботско тяло, брат. Не мога да станвам тъпите лимитации на човека, брат. Това е като нител, брат, като джетпак. аз... То бяха Вие не надолу си ли ти даш поредите нагоре. супер шумно тук, че сте сами, бате. Мен като ми дойде и така го пъна. Защото съм сам, аз се зашигувам. Си се не го ли правите това, какво? Дай ми се, че е време да се легнеш.
Защото аз имам много адаптив анус и аз мога да си контролирам предмета. Не, смисъл. Солата ни падна от мапа! Spike carry. Пушват май. Наши сол Да, падна от точно. мапа за втори път. Той Юри докато фърли дарта ще имам 5 деца. Мутно да, брат. Да, бе. Фърнам с лорък на същите места. Смока, смока! Отново вътре в смока. Убих го. What the? Окей. One enemy remaining. Окей. Ми се дигна ММР на детмач, така че е възможно, между другото да сме Аз си нося едно малко геко с по-висок. Аз буквално Ама- си нося едно геко с мене. Мислях 10 пъти и то почна да ме следва. Добре, брат, Владо! То ми скара ангелите, пак ти кара конджола, брат. Във Владо аз не гледах там, аз чаках да тръгне. Last player standing. Какво направихте, бе? Какъв last player standing? Бат, аз да пушна... Whatever. Spike planted. Мохо! Я го критичава.